Болница в Германия. Какво става? Виж, болница. Гледай, автоматични врати, гледай. И се учите малко таро, не само да искате пари. Виж, уютно, направено. На друг език и го разбираш да е, къде трябва да иш. Не като България, пушари, братча. Гледай. Гледай, болница в Германия. Не в България, кошари. Гледай, болница. Гледай. Аз съм там някъде отгоре. Не знам точно къде съм, от другата страна. Към паркинга. Сега че видиш и от болницата колко е близко е хеликоптерната площадка, не като в Смолен на 5 км от това. Циганска недомислица. Гледай такситите направи тук. Гледай паркинги. Грамотно направо, не черни улици. Биеш кал. Линейките. Гледай паркинг. Да го е там лежиме и тук некъде. От тази страна сме. Там от татъче. Там от татъче е хеликоптерната площадка, има директно улица, къде не могат влизат коли, да ги транспортират до това. Или каца отгоре на покрива, или не знам как беше, ама има там за хеликоптер от татъче. Къде е дървената барака? Там. Гледай, паркинг. В България няма къде я паркираш. Гледай, това е паркинг. Татъче пак паркинг. Поне цяло село. От 3000 човека ще си съберат колите тук, да, ще има още място. Хеликоптерната. Чай дали го върху. Яго, хеликоптерната площадка. Чай ще видим. Съправям влизането. Там хеликоптерната площадка. После тук. И тук болницата. Ги линейките. Директно до болницата. Мое такова. Не ония клошари в България. Гледай се учите от тея. Плащаме данъци, ама знаем за какво ги даваме. Ги какво представляват тия къде? Тук спиме. В тия. Тия стаи некъде тук втория или третия прозорец от оная страна напреде сме нея.
И тук са балконите с това и гледаш там. Гледай между това какви грамотно направени такива улички. Градинките, паркове места, всичко има. На кой каквото му трябва. Там с соларната система, това не знам, май към болницата пак, но не съм сигурен. Всичко е грамотно направено. Хората си идват, всеки има къде да паркираш, не като в Смолен, пример. Отиваш и няма къде да паркираш. Паркираш някъде къде не трябва, бам, 30 евро глоба. 30 лева глоба. 50 лева, не знам колко. Трябва да паркираш другия край на Смолен, за да си свършиш работа. Ейти линейки, ейти всичко. Виж линейки. Не уния ласки в България. Трушленци. Виж линейки. Германия се плаща от данъци. Виж за какво плащаме. За това плащаме. Виж градинки. Така. Виж линейката си има. Ето, това ти е паркинга. Това искам да покажа. Гледам всяка една болница от Германия има за хеликоптер да кацва. Всяка една. Става нещо, идва кацва и ай. Караш бързо по автобана, захлупваш се по тавърнека, идва хеликоптер, взимате за 10 минути. Да докарам за 10 минути. Ако има задръстване. Или си някъде тук по полетата. Или няма значение къде. Не може да се стигне бързо. Закуска. Кафенце. Това е гаро само това ефект, не знам как ще го явно се оправи.